По-ниски добиви и по-високи разходи на декар предвиждат от Националната асоциация на зърнопроизводителите. Според нейното ръководство, липсата на дългосрочна стратегия за развитието на родното земеделие и неадекватната политика за преодоляване на климатичните и пазарните катаклизми са основната причина за високата себестойност на земеделската продукция и намалената конкурентоспособност на отрасъла на европейския пазар. За съжаление, министърът на земеделието не е в състояние да гарантира правителствени решения за решаването на проблемите, които ние дискутираме. Нямаме правила за акциза, нямаме финансова рамка за 2012 и 2013 година. Управляващите се помайват, докато земеделските производители се борят с природата, с чиновниците и с кризата. За да има успешно земеделие, да има успешен бранш на земеделско производство в България, ние трябва да гарантираме устойчивост на доходите, независимо каква е годината, дали е добра или лоша. Това е европейската практика. Зърнопроизводителите отчетоха, че заради рекордно високите цени на горивата, торовете, препаратите и земеделската техника, производствените разходи на българските фермери са нараснали 2,5 пъти в сравнение с 2007 година, а националните доплащания от 10 лева за 2011 година паднаха до 3 лева за декар. Няма и законодателна инициатива, която да уреди начина, по който фермерите да ползват одобрената от Европейската комисия държавна помощ за намалена ставка за горива, използвани за земеделски нужди, коментира председателят на Националната асоциация на зърнопроизводителите Ангел Вокодинов, който предупреди, че ни очаква лоша реколта. Много трудно се обработиха площите с много финансови, енергийни и машинни разходи. Земеделските култури не успяха да се развият така, както е необходимо. Основно пострадаха рапицата. Над 50% от нея вече е разоряна и е презасята с други култури. Поражения има и при ечемика, както и при пшеницата, от която се очаква среден добив 350 кг от декар при 420 кг през миналата година. Около 32 стотинки ще е себестойността на пшеницата. Зърно ще има винаги за хляб и то достатъчно. Надяваме се и с добро качество, ако няма супер лоши климатични условия. Но няма да има устойчивост на бранша, няма да има развитие и няма да има съотношение между приходната и разходната част на всеки земеделски производител, положително за самия него. От асоциацията се въздържаха да коментират, ще поскъпне ли и сколко хлябът, но според ръководството й ядем най-качествения и най-евтин хляб. Коментирана беше и нашумялата напоследък тема за обратно начисляване на ДДС при търговията с зърнени култури. Какво означава този механизъм с думи прости? Зърнопроизводителите ще продават своята продукция без ДДС, въпреки че суровините, които използват за производство на въпросната продукция, са закупени с ДДС и ще чакат дълги месеци да им бъдат възстановени средствата от държавата. Бихме искали да заявим като отговорна асоциация на зърнопроизводителите, че желанието на правителството да гарантира постъпленията в бюджета не трябва да стават за сметка на оборотните средства, които обслужват земеделския сектор. Дребните и средно-големите земеделски производители ще бъдат най-ощетени от прилагането на подобен механизъм, тъй като те просто няма да имат възможност да купят тези суровини от съседните европейски страни. Въвеждането на обратното начисляване неминуемо ще потикне голяма част от производителите да влязат в сивия сектор. От Националната асоциация на зърнопроизводителите настояват за изработването на дългосрочна национална стратегия за поливно земеделие. Самия факт, че програма за развитие на селските райони, знаете каква е усвояемостта, не съм аз човека, който трябва да коментира тези цифри, но там има една мярка 125, която така и 3 години не заработи за хидромелиорации и поливно земеделие. Преди известно време имаше обществена поръчка, спечелена от определени фирми, за изваждането на тръбите на напоителни системи и тяхното нарязване и продаване на скрап. Това е малко повече от престъпление към сектора. Това са милиарди, които ще бъдат унищожени и системи, които много трудно се възстановяват. Според зърнопроизводителите, прогнозите за трайно засушаване в нашия географски регион поставят под съмнение бъдещето на българското земеделие без изградена система за напояване.